Здравей, Слави! Благодаря ти, че съгласи за това интервю за BG Boys, българите тук, вестника на българите тук в Америка. Първо искам да те питам докъде върви проверката на подписите на референдума в Народното събрание. Знам, че имаш твои хора, които го следят. Първо, този референдум се провежда за пръв път по правилата, избрани в последния закон за провеждане на референдумите, според който за пръв път, според този закон, за пръв път в ГРАО трябва да се дава електронен носител. Тоест всичките подписи, които са хората се подписали върху лист, върху хартия, която е одобрена от комисия в парламента, административната комисия в парламента, такива листове, по-точно такива форматни листове. След това трябва да бъдат подписите въведени като информация в електронен носител и в продължение на доста време имахме доброто стечение на обстоятелствата и подкрепата на IT фирми, които оказаха подкрепа на мен и моите колеги, за да въвеждат, защото си представете, това са 700 хиляди, това са данни, значи имената, плюс егенета, плюс адресите, трябва да бъдат въведени. И те бяха въведени, но сега мои представители плюс административната комисия в парламента въвеждат, т.е. не въвеждат, а проверяват дали име по име съответства хартиения носител на електронния носител. И до тук са проверили вече близо около 600 хиляди личности. Те ще бъдат подписите, т.е. информацията проверявана още около една седмица да се провери всичко и тогава само електронния носител се дава в ГРАО и в ГРАО има такава система, която изчислява до 400 хиляди подписа, т.е. 400 хиляди личности и след това е ясно, че трябва да има референдум. В момента остава още малко, за да бъдат проверени дали електронният носител отговаря на подписите и това се прави хартиен носител, това се прави за пръв път и поради тази причина за пръв път се действа по този път и по този начин. Следващ референдум ще бъде вече проправен подобен път, разбира се, ако ново Народно събрание не промени отново закона за референдумите. Това всичкото изглежда много сложно и затова искам да питам дали вярваш, че системата ще позволи, както се казва, безбой да бъде променена така отвътре. Защото това няма значение. Искаш, което ти и тези 700 хиляди близо души искаме е системата да се промени изцяло, тотално. Виж колко говориш ми се едно, дали би следвало всички граждани на България да спазваме Конституцията и законите. Какво означава това без бой? Изумен съм, че ми задаваш такъв въпрос. Има закони. Хората, които... Главният закон, хората, които са избрани от хората нас. Те очевидно не спазват тези закони и много добре ги спазват, че си отидат. И толкова, как можем, ние сме държава членка на Европейския съюз, държава, която спазва всички закони и правила и видиш ли в един случай, там където не им изнася, законите няма да бъдат спазвани. Това звучи нелепо. Ако те си позволят, слагам хипотеза, не вярвам в това, но ако те си позволят да не спазват законите, то как е възможно България е парламентарна република, тези, които творят законите да не ги спазват? Това е нонсенс. А ако си позволят нещо подобно, те ще бъдат принудени от суверена, което е народа, в случая 700 хиляди души, това е огромна част от избирателя. Като ние виждаме една част от него като активни, останалите колко са, можем да гадаем. Сегашните управляващата партия са избрани с толкова гласове и управляват държавата. Когато внесе тази подписка, ти каза, че ако тези хора в парламента не се съобразят с това, което се случва с този референдум, ще има последствия. Може да ми кажеш какви последствия ти виждаш и какво ти би направил, ако те все пак не се съобразят? Задаваш много логични въпроси, но то е ясно как е възможно. Последствията какви ще бъдат. Ти мислиш ли, че тези 700 хиляди души, които са се подписали, са го направили от някаква за забавление или не са имали какво да правят през деня? Това са хора, които имат определено желание. И тяхното желание е да има такъв референдум.
Не е възможно да не се съобразят с това нещо депутатите, още повече, когато става дума и за абсолютно спазване на закона. Какви ще бъдат последствия? Последствия ще бъдат трагични за системата в момента. Ако тя произвежда закони, които самата система, която ги произвежда, не ги спазва, тази система е абсолютно ненужна. Това е видимо. Какви ще бъдат последствията? Ще бъдат трагични за хората, които не спазват законите. Както е насякъде и в държавата, в която се намираш в момента Америка, е велика страна, защото хората спазват законите, имат система, която прави така, че тези, които не ги спазват, да получават необходимото възмездие, наказание и да бъдат принудени да ги спазват. Да, тази система някак си тук работи в Америка, докато в България аз и много хора, които живеем в чужбина и много хора, които живеят в България, няма впечатлението, че тази система в България аз не мога да кажа, че съм някакъв оптимист. Просто така е по цял свят. Нещата се движат логично. Ако не се спазват законите, има хаос. Този хаос може да е в изгода на някакви отделни личности, но е в ущърб на огромната част от обществото, което по смисъл на нашата конституция се води суверен. Аз съм част от всичките тия хора и търся правата си. И смятам, че заедно с мен са 700 хиляди души, които разсъждават по същия начин и има ясни доказателства за това. Това са тяхните подписи, тяхната информация. Както казах, това са личности и съдби, не са просто някакви хартийни носители. И ако тези хора в парламента не се съгласат и не се съобразят, всъщност те ще бъдат излишни, тъй като нарушават закона. Според закона, те трябва да направят това, което пише в закона. В закона пише, след това се произвежда референдум и хората решават дали искат нещо или искат нещо друго. Тези депутати са избирани от същия този народ. Докато се готвях за това интервю, много твои зрители, които те гледат всяка вечер, всеки един от тях искаше да те питам по една или друга форма един въпрос. Затова ще ти го задам абсолютно директно. Дали ще влезеш в политиката и под каква форма? Значи, ако прием, че въпросът е дали ще влезеш в политиката, отговор е да, ще влезеш в политиката, затова кажи в каква форма ще влезеш. Дали би се кандидирал за някаква публична длъжност, независимо каква да бъде тя, да смениш амплуата от телевизионна вечер? Нямам такова намерение, но бих казал, нямам такова намерение в момента, определено имам работа, имам екип, имам това, което правя, зависи от начина, по който реагират в момента българските политици. За сега нямам такова намерение. А има ли някакви фактори, които биха могли да променят това ти мнение в момента? Нещо, което да промени това настроение в теб и от телевизионна Нито ти, нито аз сме врачки, иначе аз съм човек с прогностично мислене. В момента върва по този път, който е правилният път. Ние сме инициирали с моите колеги този референдум. Това е нашата заявка за политика, защото всичко в крайна сметка е политика. И това, което правим в момента с теб е политика. Аз не бягам от въпроса, нито се изразявам витиевато. Това, което правим в момента е тази цел, която е важната, да промени системата. А лично аз, тъй като ти ме питаш за лично, за мен, това е много сериозен разговор, който аз още не съм провел със себе си. Опитвам се да се навия да го проведа, но все още действам тъй като съм доста праволинеен и доста, опитвам се да спазвам това, което казвам. Важното в момента е да се реализира този референдум, който да промени системата, в която да се позволи, както Съединени американски щати, хората, които могат, хората, които имат образование, хората, които са морални, дисциплинирани и с качества, да са политици, а не утайката на обществото, както е в България. Ти каза между редовете, много ясно се личи какво имаш преди това, което казваш, и като стана въпрос за четенето между редовете, как разчиташ събитията от последните няколко дни в България? Спрените поръчки за фирми близки до Делян Пеевски, вчерашната информация, че срещу Делян Пеевски се готвило покушение малко по-късно и срещу премиера, такива заплахи. Тези размествания през последните няколко дни в България, как изглеждат на теб? Това е цирк. Това е ясно за всеки един нормално интелигентен човек, който няма нужда, ето както ти си в Америка, а ние живеем в България. Това е, съжалявам, че използвам тази дума за едно велико изкуство, но айде, ще го обясна така. Това е някакъв водевил, такъв ефтин водевил, който се стреми да обясни на избирателя, който до такава степен е подценен вече от политиците, че те смятат, че избиратели и българите, моите съграждани, тук са малоумни, че те не го виждат всичко това. То е толкова явно. Това е
ефтин шарж, водевил. Всичко това са спрените поръчки. Ако сега са спрени поръчките и те се спират еднолично, преди това какво е било? Те чак сега ли ги видяха? Трябваше Бойко Борисов да проведе среща с наши съграждани в Лондон и те да му кажат кого вижда в огледалото, за да тръгне да спира фирми, които евентуално са имали нещо общо с Делян Пеевски. Ами тези фирми, ако реално са направили всичко по закон, как така ще ги спираш еднолично? Ти да не си император, който спира, когато на него му събудил се, видиш ли, Бойко Борисов, решил, че тия поръчки му нанасят вреда на имиджа и дай да ги спра. Това изглежда толкова нелепо. Това означава, че в България нито има някакви конкретни и ясни правила, по които се провеждат всички тия конкурси за такива важни сделки в България. Всичко се решава от един човек, което е повече от жалко за нас. А иначе тия заплахи, да забравяме, че Бойко Борисов излезе в парламента и каза, че Доган го бил поръчал, па после каза, че Доган е най-великият политик. Па въобще всичко е такъв водевил, толкова жалък. Просто въпросът е Делян Пеевски, на който уж са му спрени поръчките, сега пък настояват 2 дни го убеждават от НСО да го пазят. Па изведнъж Бойко Борисов получава някакво писмо, че аз съм получавал нещо колко такива писма. И с куршуми вътре, и какво ли не. Всеки популярен човек, един четвъртокласник може да седне и да напише какво си иска, да изпрати какво си иска. И това цялата държава сега ще страда, че видиш ли, великия министър-председател, неговия живот е застрашен. Това са пълни глупости. Като стана въпрос за писма с заплахи, един, да го нарека, издател на уебсайт твърди, че ти му изпращаш заплашителни писма, 20 карамфила, ходи, даваш обяснения в полицията. Как е възможно в една държава, разбирам сарказма на жеста ти, да даваш обяснения за такъв тип поведения? Аз прочетах, между другото, в този сайт не бях влизал, но прочетах всичко за теб, писано през последните няколко месеца и съм чел всякакви неща. Това е абсолютна помия, която се излява върху теб, а и не само върху теб видях. Как е възможно това? Не знам как е възможно да спират един искрен любовен акт. Нямам представа. Наистина тия хора ме изумяват как могат да спират повика на любовта и желанието ми да осъществя сексуален акт с обекта на моята любов. Нямам представа. Наистина тая държава е много странна в това отношение. Мисля, че в Америка това е невъзможно. Там хората си се обичат спокойно и си слагат билбордове в знак на любовта, си изпращат цветя или разни интимни такива мазила. Какво следва за вашата любов? За моята любов е това, да. Не знам защо ти твърдиш сарказъм, ирония, сардонизъм. Няма такова нещо. Това е просто една любовна игра. За сега моят обект на любовта ми не участва, но ще го вкарам вътре в тая игра, независимо от обстоятелствата. Волен Сидоров също пред същия уебсайт казва, че този референдум, който искаш да се случи в България, това означава една двупартийна система в България. Само 2 партии. Като цяло, наистина смятам, че този ход с мажоритарния избор и намаляването на броя на депутатите и задължителното гласуване е възможно да ситуира в държавата 2 партии, но като гледам Америка и като гледам други, да речем Англия, не мисля, че е толкова лошо, но не мисля, че и това ще се случи. Както и не мисля, че това е като някаква магическа формула, която с провеждането този референдум и промяната на системата, нещата се оправят, видиш ли, от първия ден. Но тази система, в която съществуваме в момента, в парламента има 8 партии, правителството е съставено от 5 партии, които се крепат една друга, мразейки се. Имаме правителство, което някои от него са излезли, да речем реформаторите, са излезли в опозиция, но подкрепят министъра си, който е министър на здравеопазването. В момента в България управлението е такъв нонсенс, че аз мисля, че каквото и да направим в нова политическа схема, такъв нонсенс като сега няма да ни достигне. Мисля, че този нов прочит, който даваме на взаимоотношенията ни във всеки един план като политическа система, не мисля, че е възможно да бъде по-лош. Просто е невъзможно. Живеем вече в тази система от 20 и колко години, 26 години.
Да, става все по-зле. Такива като Дилян Пеевски само се променят имената им и дебелината им, а всъщност модела е един и същи, който е позорен. И позволявам си ти говоря така, по принцип не разговарям така с чужденци, но ти не си чужденец, ти си българин и ти пука за това, което става в България и ни гледат и ще ни четат хора, които им пука какво се случва в България, нашите съграждани в Съединените американски щати и затова си позволявам да говоря така. Мисля, че имаме всички основания, абсолютно всички основания да направим така, че нашата страна, която всички обичаме, хората да живеем по-добре. Знам, че се изразявам клиширано и тривиално някакси, но не знам с какви други думи да кажа, че вече наистина стига толкова и не го казвам като политик, който иска да вземе властта, защото аз съм го чувал. Не може да отречеш, че за много хора така звучиш тези думи, звучат като на бъдещ политик, на човек, който поставя... Знаеш какви неща съм чувал за себе си? Ти си прочел всеки неща. Прочех, да. Мога да звуча всякак. Тук що ме разпита и за любовта ми, т.е. ми задава въпроси. Какво ми пука как звуча, бе, приятелю? Отдавна съм стигнал до извода, че трябва да правя каквото трябва, па да става каквото ще. Работят с мен хора, които са мои приятели и мое семейство от толкова години. Правили сме толкова много неща. Това, което правим в момента е нашият морален избор. Пък на всеки да му звуча, както той си ще. Нали? По делата им ще ги съдим. И по моите дела. Както и да звуча, каквото и да казвам, нали? Ще стане ясно от това, което правя. Ти спомена за тази среща в Лондон на Бойко Борисов с българите. Там го питаха за референдума. Неговия отговор беше все едно не знае за какво става въпроса. 700 хиляди души се подписаха. Нямам представа. Никога не съм бил в главата на Бойко Борисов. Между нас казвам, не желая да влизам там. Какво си мисли той, какво знае, това е негово право. Той в момента изпълнява длъжността министър-председател на България. Той решава как да изпълва със съдържание тая длъжност. Няма представа какво знае, какво не знае. Това какво значение има? Дали министър-председател или не знае? Знае или не знае? Той да не е... отношението му. Не мога да коментирам отношението на тези хора, защото в крайна сметка референдум може да е иницииран от теб, но той е подкрепен от много други хора. Няма никакво значение от кого е иницииран. Важното е, че има 700 хиляди души, които са решили, че това нещо трябва да се случи. А доколко министър-председателя уважава мнението на 700 хиляди души, е ясно. Повече от този коментар не мога да дам. Ясно е, добре, че той не го уважава. Стига за политика. Няколко бързи въпроса от твои зрители. Успеха на концертите ти в Арена Ермейци, този на националния стадион Васил Левски, дали те кара да мислиш за лятно национално турне? Сега ще направя и се надявам да реализирам концерт в Лондон и след това се надявам да реализирам концерти в други места, на други места по света, където има големи български диаспори, включително Съединените американски щати, но това е обект на действия, които се извършват в момента. Това означава, в България, за да чакаме тук, в Америка. Да. Искам всичко възможно да направя друг вид концерти, а не като последните. Имам предвид, които бяха в Америка, като последните, които бяха в България, но за това се изисква сериозна инвестиция, сериозна организация и ще направя всичко възможно, за да се случи. А в България, за да се случи нещо подобно, е необходимо съвсем друг вид места, на които да се случва. Голяма част от стадионите вече не функционират. Зали има само една подобна зала Арена Армеец в Русе. На други места няма такива. Това е въпрос на чисто технология, но иначе желание от моя страна има. Като идват твоите колеги тук в Америка на турне, знаеш, ми приятели, винаги ти купуват шоколад. Ама огромни количества шоколад. Да, защо обичаш толкова много шоколад? Аз обичам да черпя с шоколад. И съм намерил един много лесен начин да не купувам аз, а да карам хора да купуват за мен и аз след това да черпя. Това е просто един, за съжаление, тарикатски ход, който не биваше да го споделям пред тебе, но аз се храня относително здравословно и обичам да черпя с шоколад в моя офис. Сред моите колеги винаги има хубави шоколадови бомбони и това е много готино. Доставя ми удоволствие. Ако сега трябва да изпееш една твоя песен, коя би била? Цвете моя. Ма не е насочена към тебе, а към един конкретен човек, който е тук в България и за съжаление той не чува други неща. Цвете моя е наистина цвете моя. Човек? Да, Недялко да. Е в субекта, да.
Недялко. Недялков, да. Недялков, да. Защо? Знам, че обичаш и да колекционираш часовници, но съм чувал и да казваш, че се чудиш защо даваш толкова много пари за нещо, което отмерва времето до смъртта. Направо ме застреля с този въпрос. Направо ме уби. Нямам представа, а и часовниците, хареса ми тая вещ. Подарявам, въпреки че е такъв знак за раздяла, доколкото може в България да се приемат за знаци тези суеверия, подарявам на близките си хора часовници. Нямам представа. Хареса ми факта, че може по такъв сложен механизъм, механичен часовник да се реализира по този начин. Хареса ми това. Имам различни часовници. По-голямата част от тях ги продадох, защото е ненужно да се слагат толкова много пари в една такава вещ и предпочитам да спася живот на някое дете, вместо да нося на ръката си скъп часовник такъв. Имам няколко часовника още, но другото е по-важно. Сега да не коментирам тук Шиндлер, нали, и всичко останало там, но наистина парите понякога имат, всъщност понякога, много често имат смисъла на живот и не бива не пропускам никога това в съзнанието си и предпочитам да помогна на някое дете, отколкото да давам излишни пари за глупости. Сега така мисля, преди съм мислил малко по-различно, сигурно, сега не. Променяш се? Да бе, видиш ли, рептил съм, както си прочел в сайта на моята любов, съм рептил. Рептил, това е влечуго, аз съм човек влечуго. Да. Или съм някакъв друг. Нещо подобно. Този сайт също пише, че рейтингът ти падал през последните 2 месеца с 10 пункта и цитират една агенция, която мери рейтинга. Вижко, важно е друго да ми става. А рейтинга да върви къде ще е. Важно е друго да ми става, но за радост има и подходящите медикаменти. Когато дойде момента, ще ми е станал със сигурност. Говоря за Недялко. Накрая, какво ще пожелаеш на нашите читатели, зрители, тези хора, които гледат? Искам да кажа, че съм много щастлив, че продължават. Видях много сълзи в очите, когато бяхме в концертите в Америка. Искам да кажа, че се гордея с това, че те продължават да се борят по този начин с носталгията. Знам колко им е трудно, знам какво изпитват, или поне така си мисля. Искам да кажа, че се гордея с това, че те продължават да се борят по този начин, да показват качествата си, да се грижат за близките си в България. Разбирам прекрасно това, което им се случва, оценявам го в пълния му смисъл и се гордея с тях. Това мога да кажа. Благодаря ти, Слави, за това интервю. И аз ти благодаря, чао.